И здравейте на всички, аз съм Ръпс 13, това е следващия епизод от моето Minecraft влияние, в което искам да ви покажа, че съм се развил малко. Тоест, събрах цялата мисля от предишния епизод. И сега ще мисля да направя една фермичка. И тук ми е къщичката, която е много красивна, ето вижте. Тук и вътре имате кос. Да, хубаво видяхте. Така, сега. Време е за ферма. Всъщност, фермата ще направя така. И съжалявам, нещо стана вънка. Така. Не. Това винаги са бъгва. Хора, съжалявам. Ето тук трябва да вземем. Ето тук мисля да сега шугаркина. О, майко. И ако ми се обади един мой приятел, той ще се включва в клипа. Да, сигурно да сега шугаркин. Логика, хора. Просто гледната велика логика. Аз вече да сега шугаркин, а не взех вода. Добре. О, виждам едно зомби. Здравей, ти зомби, където да си там. Сега ще го убием, хора. Първият им бронь. Не направих си... Арам бутушки. Това зомби не дропна нищо, сега е. Това зомби е хакер, хора. Не дропва нищо. Ябълка. Страхотна ябълка. Ще имаме за златни ябълки, когато... Ето тук така, съм направил къщичката. Сега да светим тук, за да не се спават гадини. И много хора... Опа, те така малко пържоли. И много хора в миналите ми клипове са ми казали: "Снимай се свинска, снимай свинска, покажи се лицето, те. Еми... Пак ли бе? Пак ли малко зомбенце? Или това беше друго? Букук. Бе, събрах много кол. Тихо бе. Я по-добре да легнем. Още на монстър наблизко трябва да ги убия. Така е. Букук. Отка. Я влез вътре вкъщи, я ела. Тук. Ето ли бе? Абе, майко. Букук тъп. Това да взема първолите. Еми така. Да се реджена, ще ти бе малко зомби и ще слягам. Така е. Така. Сега нека спим. Ей така. Само да... Тук беше гръмнал един крипър. И аз направих къщ от неговата експлозия.
Така. Ето един крипър пак, обаче този път няма да качвам. Нека го страхнем тук. О, да. Супер логика, хора. Направо просто невероятна логика. Този епизод ще бъде малко по-кратък, сигурно 10 минутки, само да ви покажа фермичката. И какво ще направя в нея. И тук е дупката, в която преди умряхме, толкова гадно. Какво става? Аха, добре, тук вече е пълно, не? Така. Още малко хора. Скоро ще започна на Clash Royale да снимам, т.е. втория епизод тук да снима. Така. Малко лагва, съжалявам. Тук. Просто правим така. Добре, колко трябва да поставя тук ли? Разгеле. Само правя фермата, хора, засявам едно от семе, което имам и ще спра епизода. Ще падна. Или пък. Просто Minecraft не знам защо обаче нещо ми лаги. Така. Не! Не. Тъпле клипер. Умри! Ах, твоята. Имам фобия от крипъри вече. Направих си айрон такова. Абе, брат, не бе тъпле. И така, хора, засявам името. Така, хора. И това ще е, хора, няма се клипа ви е харесал, ако така хареса. Тук ще не торч. Добре, хора, ще ви следващия път и довиждане.